разбереш това, което говоря. Никога не съм продавал за друго, сборя. Ако нещо не е ясно, това е защото е сервирано прясно. Не дей се отчайва, щот не знаеш много. Всичко има цена, но дали готов си да я платиш? Не с кеш, а с сълзи. Знам, че не си миш, но живота ми е миш-маш или киш-киш. Не се познаваме и това не е дис. По пътя продължаваме дори към абис. Защото вярата ни пази от гладни мазни твари. Това не дей го забрави, не дей го забрави. Виждам, че се опитваш да разбереш това, което говоря. Никога не съм продавал за друго, сборя. Ако нещо не е ясно, това е защото е сервирано прясно. Гласно с главна буква, за да бъде ясно. Опасно е, но извратено ужасно. Това е живота, това е коренът на човешката опора. Вдигни глава, когато чувстваш умора. Спорът е мора, за това не харесвам да споря, а с хумор да го преборя. Това е моята воля, това е всичко в последно време, за което се моля. За което се моля. Благодарен съм, че ни има и благодарен за словото, което изповядах в моята рима. Много змии има, за това се пази. Ако нещо не е ясно, пиши и ще го решим. А сега ти пожелавам да имаш късмет и да не се предаваш. Моли се на вятъра да ти го донесе, защото мине ли вятъра, може всичко да ти отнесе, както се случи с мен. Peace.